кажеш някой от тия поморейски там, ама на превълски. А, поморейски, ако на превълски, така. А после да ни изпееш нещо на превълски. Това най-лесно. Най-лесно като е. А, не, не, там не, там може си миеш ръцете, но не и да пиеш. Ръцете, да. И... Това е гледата за говоритето. О, а я не съм за снимки, я не съм се променила. Добре, добре.